Здравейте, аз съм Роси Димитрова, това е Go Beauty, видеорубриката на Go Guide, в която си говорим за красота, грижа за кожата, косата, тялото и представяме различни козметични продукти. В днешния епизод ми се иска да обърна внимание на едно състояние на кожата, с което всички ние рано или късно се сблъскваме, а именно зрялата кожа. И ако сега си кажете, не, това не е за мен, твърде рано ми е, изобщо не съм на възраст, тази тема не ме касае все още, ще ви опровергая, защото се оказва, че има разлика между хронологичното стареене и биологичното такова. Хронологичното стареене се обославя от броя години, които имаме, но биологичното зависи от различни фактори, вътрешни и външни, и то често пъти се различава от хронологичното. Прост пример. Ако сте на 25-6 години, е възможно кожата ви да е на 35, както и обратното. Така че в днешния епизод ще вдигнем завеста и ще разгледаме какво точно означава зряла кожа, кои фактори влияят и как да се справим с помощта на козметични продукти. И така, както стана ясно, зрелостта на кожата не се определя изцяло от нашата възраст. За нейното състояние оказват влияние вътрешни и външни фактори, като вътрешните фактори, като генетика и физическо състояние, обуславят около 25% от нейното състояние. Всичко останало се дължи на външни влияния и най-вече на грижата, която полагаме за нея. Ако се чудите дали вашата кожа има нужда от по-специална грижа, дали вече са започнали процесите на съзряване, най-лесният начин да разберете това нещо е като застанете пред огледалото. Най-лесният тест, който аз би ви препоръчала, е да стиснете малко с два пръста кожата и да видите какво е нейното състояние. Дали се възвръща до първоначалното положение лесно, т.е. еластичността, да видите какво е нивото на еластичност. Също така да усетите плътността, ако усещате загуба на плътност, ако липсва еластичност, ако виждате финни или по-дълбоки линии, разширени пори, видими капиляри, ако кожата е по-сензитивна и по-лесно ранима, както и ако цялостно усещате тена си малко по-помръкнал, вече е време да обърнете специално внимание и специална грижа, като в днешния епизод ще ви представя 4 продукта, които ще ви помогнат за това. Първа стъпка в грижата за зрялата кожа, която ви представям днес, идва от испанската дермокозметична марка Laboratorios Babé, а именно дневния крем с лифтинг ефект от серията Healthy Aging Plus. Както се подразбира и от наименованието на продукта, това е мултипротектор с слънцезащитен фактор 30, достатъчно надежден да се справи с защитата на кожата от вредното влияние на UV лъчите. Дълбоко хидратиращият ефект запазва влагата в кожата в продължение на цели 24 часа, а лифтинг ефектът има доста добро и благотворно влияние върху отпуснатостта на кожата и загубата на еластичност. Самата текстура е много приятна, не оставя бели следи и попива мигновено в кожата, като дава добра основа за грим след това при необходимост и желание. Ролята на нощната грижа е да подпомага процеса на клетъчна регенерация, което е основната функция на възстановяващия нощен крем от Babé. Вторият продукт от Healthy Aging Plus серията стимулира производството на колаген и еластан до голяма степен заради включения в състава му ретинол. Освен това, по време на сън, кремът се грижи за уеднаквяването на тена и изравняването на пигментацията в случай, че се наблюдава такава. Самата текстура на крема е изключително приятна под формата на топящ се в кожата балсам, който обгръща лицето и го подготвя за сън. Мултикоректорът серията е продукт, който всеки, използващ думите тъмни кръгове и турбички, за да опише състоянието на околошната си зона, би бил щастлив да използва.
Грижата за оглошен контур и устни премахва тъмните кръгове и турбички под очите и предотвратява тяхната повторна поява, подходяща за чувствителна кожа и корекция на фините линии, както в околошната зона, така и тези образувани около устните. Текстурата на продукта е сатенена, изключително приятна, бързо абсорбираща се, а факта, че отново ретинола присъства във формулата, е гаранция за това кожата да бъде прояснена и с добър външен вид и изгладена от към фини линии. Последен в този ред, но не по важност, даже напротив, мултиподмладяващия бустер е отговорен за ревитализирането на кожата и подобряването на нейната еластичност. Освен това, той действа като защита срещу невидимите външни влияния, които допринасят пряко към процеса на стареене на кожата. С други думи, това е серум, който стимулира колагенообразуването и е добре да се използва преди дневната или нощната грижа. Самата текстура на продукта е флуидна, копринено нежна, попива мигновено и подготвя кожата за следващите стъпки във вашата грижа. Със сигурност продукт, който не бива да пропускате, защото е пълен с активни съставки, които действат в дълбочина. Не можем да спрем хода на времето, не е и нужно. Но от нас зависи да се грижим добре за кожата си, за да имаме самочувствие, да се чувстваме и изглеждаме добре. Ако това видео ви е харесало, покажете го. Абонирайте се за YouTube канала на GoGuide. Мен, ако искате, можете да последвате в Instagram, където съм Blonde Fox. На вас пожелавам красива есен и не спирайте да полагате грижи за вашата кожа.